Уважаеми колеги, откривам заседанието на Временната комисия за избор на общински посредник. В работа на комисията участват всички членове, без двама. Съответно, комисията може да приема решения. В работа на комисията ни присъства и председател на Общинския съвет, госпожа Аспарухова, за което и благодарим. Участват и допуснатите кандидати за обществен посредник. Те са допуснати с решение на Временната комисия, представили са редовните документи и днес заседанието ще протече при следния дневен ред. Първо, определяне поредност на явяване на кандидатите на събеседването. Точка 2. Събеседване с кандидатите. Точка 3. Решение на комисията, което ще бъде обявена впоследствие с прието решение въз основа на постигнатите резултати от кандидатите. Който е съгласен с това предложение за дневен ред, моля да гласува с вдигане на ръка. Господин Павлов, вие? Да. Благодаря. Гласуват всички. 8. Сега, преминаваме към точка 1. Бял лист с 1 и 2. Писахте ли 1 и 2? Все пак. Дайте да покажа какво има написано. Да ги разбъркаш. Ще ги разбъркам. Това е едно. Ето е двойката. Заповядайте, който реши от вас да изтегли. Аз да тегли първо. Да, както прецените. Добре. Вие сте? Втори номер. Да, добре. Благодаря ви. Сега вие ще изчакате пред залата. Комисията ще формулира въпросите за събеседването и след като формулира въпросите, ще покани по реда на тегляне на жребия. Колеги, предлагам да започнем обсъждането на въпросите, които ще бъдат поставени на кандидатите за събеседване. Не трябва да може да ходим. Не излъчват на живо. Така ли? Добре. Да, вече да знам. Трябва да внесем уточнение, господин председател, Да. заради характера на заседанието и събеседваните, за да няма съмнение, че втория ще чуе какво говори първия. Това ще бъде публикувано в интернет след провеждане на цялото заседание. Благодаря. И както в папския конклав, вие няма да излизате докато не приключим. Ако имате нужди, свършете сега, но никакво мърдане от това. Колеги, Добра воля, се съгласявам. има колеги, които имат неотложни ангажименти, така че предлагам експедитивност. Умишлено си позволих, без да има решение на комисията, да помоля сътрудниците на Общинския съвет да ви изпратят мотивационните писма на имейли, за да може по-задълбочено предварително да се запознаете с тях, с оглед включително и на формулировката на въпросите, които ще поставям на кандидатите. Имате думата за въпроси. Аз имам един Господин Петров, уважаеми колеги, считам, че един от централните въпроси в този момент е кризисен за държавата, е възможността да се работи на принципите на пряка демокрация на всички нива.
Една от формите на пряка демокрация, която според мен остава неангажирана, е хубаво ние на това ниво на местното самоуправление да афишираме, да мотивираме, да разясняваме и да дадем възможност да заработи пълноценно е процедурата по обществените консултации в рамките на приемане на решения с актове, които имат нормативен характер. Това, което по закона за нормативните актове, административен процесуален кодекс, нашия правилник е свързано с публикуване на проект за нормативен акт, заедно с мотивите. И моят въпрос ми се иска, ако приемете, че е удачен, точно в тази му част да бъде към нашите кандидати. Каква е процедурата за приемане на актове с нормативен... Моля? По-болно. Някой пише ли? Да, и аз. Благодаря за вниманието, но моята редакция търпи изменения, разбира се, каквито вие прецените. Каква е процедурата за приемане на актове с нормативен характер от Общинския съвет и какви са правомощията на обществения посредник в процеса на обществени консултации? Искам само кратичко още две разяснения да дам. По този начин можем да проверим две неща. Можем да проверим дали кандидата знае процедурата, която е по закона за нормативните актове, АПК и нашия правилник. Второ, като проверим това, ще проверим и дали знае какви са правомощията на обществения посредник по принцип. Лично аз бих бил щастлив, ако кандидата каже тези неща, че знае процедурата, че се качват на сайта на общината, че има 30-дневен срок, че може срока при спешност да е по-кратък, но което е по-важно, да си знае правомощията по правилника за организация и дейността на обществения посредник, който е свързан с тия негови правомощия по член 22. Да прави предложения за посредничество на между органите на местно самоуправление, да прави препоръки към органите на местно самоуправление, да издава становище. Тоест, общественият посредник в тази процедура по обществени консултации може лично да напише предложение, може да разясни на гражданите и им каже: вижте какво, по поставени от вас проблем в момента течат обществени консултации, напишете си предложение. И една особена категория граждани има, дето са пати. Те обикновено пишат на Фейсбука като предупреждение към своите събратя: тъй, внимавайте, може ви се случи той. Много полезно би било той и тях да насочи. Тия, които те или иначе са минали процедура при него, да си напишат каквото имат да пишат, така че да посъбереме повече активност в обществените консултации. Завършвам. Имам и още предложения, но за да ни... това в хода на дискусията ще ги обсъдим. Това бих се радвал да го приемете с тия мотиви. Завърших. Благодаря, господин Петков. Колеги, въпроси? Други? Може би коректно да сложим и основните права и задължения на обществения посредник. Господин Павлов, в университета имаше едни преподаватели, днеска Пламен Петков това ми напомни. Формулираха един въпрос, който обхваща 7 раздела от съответната дисциплина и казваха: колеги, преписвайте. Преписвай на такъв въпрос на Пламен Петков. Не, моето е само една фаза. Фазата на общественото... Фаза не... Такова забиване. Добре. Сега. Друже. Знае отговора с 5 изречения, може да отговори на него. Разбира се. Колеги, имате думата за въпроси. Като цяло, как бяхме се разбрали, че един въпрос ще бъде чисто процесуален? Не сме ограничили нищо. Добре. Давай, казвай. Не, чисто в тази насока, какъв да бъдат трите въпроса. Един да бъде изцяло към правилника и нормативните актове, другия да бъде по-скоро свързан с мотивацията за работа, която в мотивационното писмо, защото аз ги почитах и двете, те са много общи неща. Абсолютно
Сега ChatGPT ги писал. Изобщо... Да, говориш за детайлизация точно. Да, казвай. Може би, като първи проблеми и кризисни точки в града и в обществото, които те ще захванат веднага след избирането си като обществен посредник, кое ще бъде за тях първи приоритет, който те реално да могат да изпълнят нещо по него. Защото, кризата с водата, написал един кандидат, тя кризата с водата вече не зависи изобщо от обществения посредник в случая в момента. Така че, това са по-скоро конкретна набор, една или набор от цели, които те се поставят в веднага след избирането им за обществен посредник, които ще бъдат реално на стойност за обществото. Значи те са го изложили и мотивирали подробно в мотивационното нищо не са изложили подробно. Не може. Ще се губи много време, ако ги караме да си преповтарят. Не, за ясна конкретна една цел говорим. Няма много време. Много време ще изгубим по въпроса, който зададете, защото те не могат да го отговорят двамата. Най-вероятно. Особено. Госпожа Коларова, някакви въпроси вие? Аз имам, но не съм много сигурна дали точно момента. Това, което искам да наблегна, вие ще ми помогнете дали може да се постави като въпрос. Да. Дали, айде да направим едно връщане назад, доста години ние нямаме обществен посредник в града. Причината няма да я търсим сега, но този, който ще застане пред общинските ни съветници и ще трябва да защити това, което ние, примерно тук, сме го оценили там пред тази аудитория, не ме интересува той дали ще има силата и инструментите да направи така, че мостът между гражданите, бизнеса и общинската администрация да заработи в интерес на нашите граждани в Шумен и да върне доверието в общинските служби. Извинявайте, ние наистина от страна на неправителствените организации имаме доста разочарования в отношение на административните дейности, свързани с решаване на наши проблеми. И това, което гледаме в бъдеще, да имаме такъв човек, който наистина да направи този мост. Той да щикова или да направи, да бъде коректив, където не да дава, кажем, той да решава. Той трябва да събере тези институции, бизнес и граждани, да могат да работят в интерес на гражданите и в интерес на Ако има въпрос, да има въпрос да го обсъдим. Добре, госпожо Коларова. Сега ще дадем личните мотиви, Добре. са важни. Съгласни ли сте? Съгласни ли сте да формулираме един такъв въпрос? Да. Как виждате вие работата си като обществен посредник с неправителствените организации? Става ли така? Да. Колеги? Добре. Колеги, имате думата за въпроси още? Имам два въпроса и ще ги задавам в рамките на възможността да зададем допълнителни въпроси, ако не искате да бъдат покрити с общо наше решение. Имаше случаи преди години, няколко случаи, в които се получава следното. По даден градоустройствен въпрос има различни становища на главния архитект, на заместник-кмета по строителство и благоустройство и в програмата на кмета. Този въпрос би могъл, ако го зададеме, да проверим уменията за мотивиране и разрешаване на конфликт. Това са по точка 12, която подлежи на отделно оценяване. Това е било един от тежките ситуации и са блокирали работата, защото почва спор за компетентността на главния архитект, на заместник-кмета и прочее. Ако не желаете, можем да чуем, това е тежката артилерия. Другото си има пожелателен характер. При едно такова разминаване в позициите, какво би било становището на обществения посредник? Ако искате, ако се приеме, че темата е специализирана, я оставете, ще я зададем като допълнителен въпрос, или ако прецените. Аз съм за. Господин Петков. Да се каже на глас. При наличие на противоречиви мнения
по-градоустройствен въпрос. Така. По тази тема. Защото другото е политика. Тук е да се строи, да се благоустроява. Точно които са за благоустройство на общината. Това е при различие, при различни становища или различни, на главния архитект, запетая, на заместник кмета по строителство и благоустройство и програмата на кмета на общината. Да не говорим, че могат противоречат на обществените настроения. Също е всякак може. То е едно цяло кълбо. Едното води общественото настроение. Какво участие и гласност може общественият посредник да даде? Да го чуем на къде ще върви. Кой е добър медиатор, човека трябва да се справи. Да, добър медиатор и дали има, както се нарича, долната част на гърба, за да може здраво да стои и да върви в посока. Всичко ли снима? Да. Колеги, и други въпроси? Възникно? Чух, съгласен съм. Не. А вие имате ли други въпроси? Не. Има ли, колеги, други въпроси? Те станаха три. Да, точно за това. Чета предложението за въпроси. Въпрос първи. Каква е процедурата за приемане на актове с нормативен характер от Общинския съвет и какви са правомощията на общинския посредник в тази връзка? Въпрос номер 2. Как виждате вие работата си като обществен посредник с неправителствените организации? Въпрос номер 3. При наличие на противоречие по градоустройствени въпроси между главен архитект, заместник кмет и програмата на кмета на общината, какво участие и гласност може да даде обществения посредник със своята дейност? Дали правилно казах, колеги? Абсолютно. При това положение подлагам на гласуване въпросите, които ще бъдат зададени към кандидати. Който е съгласен с така формулираните въпроси, моля да гласува за вдигане на ръка. Всички. Благодаря ви, колеги. Приема се. При това положение пристъпваме към точка 2 за събеседване. Колеги, имате свободата на въпроси към отделните кандидати. Аз наистина моля да съобразите и онова, което кандидатите са записали в мотивационните си писма. Да поканим кандидата номер 1. Данаил Сотиров ли беше? Да, или Даниел? Данаил. Да. Извинявай. Да. Заповядайте. Сега, господин Сотиров, ние сме се запознали с мотивационното писмо, което вие сте представили и днес ще ви бъдат зададени въпроси. Няма да ви ограничаваме във времето с отговори, но желаем да получим сравнително точни отговори на поставените 3 въпроса. Тези въпроси са общи, които току-що са приети с решение на комисията и след изчерпване на общите въпроси, колегите членове на комисията ще ви зададат отделно въпроси. Моля ви спокойно и ви желаем успех. Мерси. Да удостоверя първо, че съм аз, може би, или? Няма. Да, пишеше го в правилата, да. Добре, да. Не знам, процедура как трябва. Двама се явихте. Да. Благодаря много. Няма съмнение, че... И ние, понеже нямаме съмнение, и доверието при нас наделява на всичко останало. Така. Ето сега вече продължаваме. Въпрос номер 1. Каква е процедурата на приемане на актове
с нормативен характер от Общинския съвет и какви са правомощията на обществения посредник в тази връзка. Само за момент, по-бавно ще чета. Каква е процедурата за приемане на актове с нормативен характер от Общинския съвет и какви са правомощията на обществения посредник в тази връзка. Заповядайте. Добре. Първата стъпка е изготвяне на секунда, че думичката ми избяга от главата, предварителна оценка. След изготвянето на предварителната оценка следва обществена дискусия, което означава, че трябва да се публикува или в интернет медия на случая, ако говорим за Общински съвет на Общински съвет, или на местна такава медия. Там срока е минимум 30 дни, при изключителни обстоятелства 14 дни минимум. След като приключи, трябва да се качат мотивите, т.е. предложенията, които са постъпили през този период и мотивите за отказ, където предложенията не са разгледани. Последва предаване на предварителната оценка проекта към звената, които де-факто ще отговарят или касаят. т.е. в случая това трябва да бъдат постоянните комисии, които са релевантни към въпросен нормативен акт. След това се предлага за приемане заедно с мотивите и предварителната оценка. И последната стъпка е обнародване, т.е. пак публикуване на страницата на Общински съвет, като срока приключва в 24 часа. За вече приетото решение. След приемането, да. И мисля, че ще да ги възпроизведах стъпките. Омбудсмана. Точно. Ролята му най-съществено е при обществената дискусия де-факто. Той може да бъде медиатор, да обобщи, да събере мненията на граждани, какво мислят за въпросния проект. И както в повечето му пъти той да бъде медиатор и връзка с общинска администрация. Колеги, преминаваме втори въпрос, за да може да изчерпим трите въпроса и в последствие индивидуалните въпроси. Как виждате вие работата си като обществен посредник с неправителствените организации? Този въпрос е малко така субективен частен характер. Тук трябва да кажа нещо, че преди да дойда днешното събеседване, аз съм се свързал с предишния омбудсман Иван Капралов, с който сме разговаряли. Първото нещо, което така сме се разбрали, ако се стигне до там, че бъде избран за омбудсман, някакви неща сме се оговорили, но едното от тях е, той ми сподели, че е направил регистър на неправителствените организации, т.е. да ме въведе въобще какво се случва и докъде е стигнал той. Въобще работа като цяло на омбудсмана, едно от най-съществените неща е да бъде мост. В случая, когато говорим за неправителствена организация, съответно мост между неправителствените организации, общинска администрация и тук може би ще има и външни структури, защото много често бих предположил, че исканията на неправителствените организации могат да касаят законови проблеми, което означава тук връзка с национален омбудсман, защото местният представител няма такива правомощия. Въобще работата тук, аз за себе си бих се водил от няколко принципа, това са равенство, справедливост, но е деликатна тема, т.е. очаквам, че ще има неща, които ще трябва да се слушат добре и двете страни, да бъдеш добър медиатор.
Иначе някакви неща, ще кажа от личен характер, които на мен са ми харесали като идея. Често неправителствените организации имат две-три нужди. Едната е, примерно сега сещам за конкретен пример, неправителствена организация иска да сложи табелки в града, които да посочват имената на улиците, споделиха ме го преди известно време. Там омбудсмана местния може, това, което може да направи, е да направи една кръгла маса, където да се събере местна администрация, да събере представител. Те искат да бъде с история отдолу защо улицата казва така, т.е. ако е съединение, това химично съединение или за какво съединение говорим, т.е. тук трябва да сложим на масата един историк, който да обясни защо е това именно тази улица. Той може да бъде пак връзката между различни групи, които да организират нещата. Когато говорим за хора с социални потребности, там е по-деликатният момент. Там предполагам, че ще има нужда повече от национален омбудсман от помощ, ще има нужда от повече от средства. Тук местният представител може да бъде лицето, което да се обърне към бизнеса и да гарантира, че дадена кауза е по-така да набляга на бизнеса, кое според него е по-належащо към този момент, стига да е добре запознат наистина какво се случва. Пак казвам, според мен е отворен въпрос и спрямо обстоятелствата ще се действа. Добре, благодаря. Завършихте, да? Да. Добре. Въпрос номер 3. Мерси. При наличие на противоречие по градоустройствени въпроси между главния архитект, заместник кмета и програмата на кмета на общината, какво участие и гласност може да даде обществения посредник по въпроса? Може още един път противоречие между главния архитект? При наличие на противоречие по градоустройствени въпроси между главния архитект, заместник кмета и програмата на кмета, така, какво участие и гласност може да даде обществения посредник със своята работа? Ами, че си призная, първосигнално това, което ми излиза в главата, но може би трябва да го мисля добре. Мен ми се струва провокативен въпрос, защото е вътрешен проблем. Не знам, омбудсмана може ли да се меси във вътрешни, т.е. не знам, че не може, нали, спрямо наредби и закони. Т.е. трябва да помисля, въобще може ли нещо да направи. На мен се струва, че не е в компетентността му да взема страна във вътрешен проблем. Няма. Уверявам ви, че действително въпросът не е провокативен. Той изисква малко по-задълбочено мислене. Завършва с въпроса за каква гласност, участие и гласност може да даде обществения посредник по този въпрос. Значи не говорим за таен административен въпрос, разминаване. Говорим все пак за нещо, което е добило публичност и за това. И в този случай какво ще стане? Кой е в дълг към гражданите? Всички заедно, плюс общественият посредник. Така или иначе въпросът не може да стане скрит. Не говорим за това. Често признание, не мога да се представя ситуация в момента, в която акцентът е само за градоустройствени въпроси. Текат процедури за проектирането в общия устройствен план, промени в общия устройствен план, промяна в предназначението. Добре, противоречие какво означава? Че не са на едно мнение трите Ами тече противоречие. Никога не става едното мнение никога не се ражда само. То се ражда в дебат, в този дебат и най-вече в отношението с гражданите. В тази ситуация нещо ще крием или ще говорим открито. Това горе-долу е въпрос. Представете си една спортна площадка. Да, нищо няма да... Представете си една спортна площадка. Точно така. На фаза проектиране. Добре.
И за тази спортна площадка кмета на общината в своя план е заложил едно конкретно място. Главният архитект е на едно различно мнение. Защо обаче? По градоустройствени причини главният архитект винаги ти казва норматива за озеленяване, толкова норматива за застрояване, толкова като стане и се разшири дискусията. Смел главен архитект. Това, което може да направи в такъв случай е по-скоро да събере да обобщи мнението на гражданите на омбудсмана. Да. И съответно да го предложи на кмета и на съвета към плана, който се изготви. Видях ли, че няма провокация въпрос? Няма провокация. Дадохте отговор. Колеги, приключихме с въпросите. Заповядайте свободни въпроси към кандидата. Обобщайки последния въпрос и нали, продължение към него. Много теми има в града, които остават винаги така от градоустройствения казус, като например ето имаме редица съоръжения изградени в града последните 10-15 години, които бяха противоречиви по естеството си на застрояване, по естеството си на използване и много често обществото беше в обратното мнение изобщо за постоянното им, за използването им, спрямо това, което имаха като план, нали, било то в план на кмета, на главния архитект, на заместник кмета по строителство. В този ред на мисли, идеята ми на мен е по-скоро този омбудсман, освен да събере хората да говорят, да бъде медиатор, той може да провокира и друг тип действия, които да бъдат затвърждаващи за обществото, че този проект е качествен. Какво бихте предложили вие? Аз имам някакви идеи за това да видя дали... Аз мисля, че дискусията е много тежка, даже ако визираме нещо, което се случва реално, много често обществото не е информирано, т.е. то не знае защо може или не може да се изпълни. Може би част от нещата, които трябва да се направят е по-добро обяснение към обществото, защо не може да стане, т.е. има ли достатъчно бюджет да се изпълни или какви са причините. След това да се допита обществото какво му е мнението. Точно така. Това имах пред информационна кампания, която казахте. Това е много важно, защото много често няма... криза точно по тая причина. Точно тая причина имаме сега криза, нали, свързана с вълтата, нали, която ме говорим. Същото беше, нали, примерно казвам и за спортната зала или за някой друго съоръжение. И в последствие такива конфликти се раждат се решават чрез дебат и експертиза. Предполагам, че имате предложение по този въпрос, нали? Каква експертиза може да предложите вие като омбудсман, за да се реши проблема, тъй като той е един безкрайен кръг. Заместник кмета казва едно, главният архитект казва друго, народа казва трето. Има методи за решаване на подобни конфликти в света, които смятам, че и тук могат да бъдат. Просто като идея не казвам, че има, нали, правилен. Вие какво бихте предложили, за да може да се затвърди едно крайно мнение от обществото и от... Пак извинявам се, но ще ми е необходимо повече, как да кажа, детайлност, повече да се представя ситуация и яснота. Имаме ли бюджет да го изпълним това нещо? Защо има разногласие? Откъде идва? Да, и финалното решение се взема на база на дискусията. Нали. В тази дискусия те мненията в началото са били и същи, са били тъм мнения на тъма администратори и на обществото. В крайна сметка трябва да има консенсус, който повечето пъти се изгражда чрез външно мнение. Как би било експертно външно мнение предложено от ваша страна? Това имах предвид. Може ли да допълня въпроса? Например, една от темите градоустройствените, която няколко мандата тече, госпожа председателката сигурно ще ме подкрепи, е свързана, например, с пасарелката на пазара. На това тежко кръстовище, дали да има пешеходна пасарелка или да няма. Различни мнения. Значи, при омбудсмана, както в цялата ни общество и управлението на държавата и на общините, фрагментирането на мненията е огромно.
Значи има граждани, които искат едно, граждани, които искат второ, противостоящи, колебаещи се, некомпетентни и в същото време, когато е администрацията, има различни идеи. Тук не става въпрос за противоречие от такъв характер състезателен, но има различни идеи. Един се позовава на миналото, друг се позовава на нормативния. В тази ситуация все пак ние, омбудсмана, къде му е мястото? В тази сложност, многофрагментарност в Общинския съвет, в Общинска администрация, в мненията на гражданите, в край на краища, преди малко на подобния въпрос отговорихте много правилно, което ни зарадва. Но в тази ситуация омбудсмана трябва да знае на първостепенната му задача каква е. Първостепенната не съм сигурен. Със сигурност добри практики е нещо, което може, т.е. ако това нещо го има сходно някъде като проблеми, като решение, което да съществува устойчиво във времето, защото ако преди 2 дена не се знае дали е полезно, е хубаво да ги представи и ако има хора, които да ги защитят, примерно ако същия проблем са имали в друг град, че не е Русе, Добрич, който и да е, ако може да извика колеги оттам, които да обяснят какво се е случило и какви са ползите на осъществяването на един или другия вариант или какви са минусите, това би било помогнало страните да се уеднаквят мнението. Казахме вече, информираност винаги ще е полезна. Благодаря. В добра посока според мен насочихте отговора, беше много правилно това. Другото, което нали, също експертното мнение, външното е много важно по такива. Една от основните роли на обществените посредници в чужбина е точно това да предлагат външен експерт, който е така добре приет от обществото, при срещите с обществото, които те да ни кажат този е в тази посока, този е в друга посока, който той да бъде така стълб и метод на омбудсмана да убеди хората в правотата на това, което казва експерта. Така че много благодаря за отговора, беше добре мотивиран. Колеги, имате думата за въпрос. Може. Госпожа Клава, заповядайте. Да. Искам да попитам господин Сотиров и да насоча вниманието му към друга сфера. Ние знаем, че примерно омбудсмана ще е запознат с нормативни документи, административни и други движения, които се извършват в неговата дейност, но аз когато се запознах с мотивационното му писмо, попаднах на една позиция, в която той посочва, че е участвал в учредяване и работа в първия ротари клуб в Шумен с хуманитарна дейност. Бихте ли ми казали какво означава това и ако един ден имате тази възможност да разширите и развиете тази дейност, към какво е насочена? На Ротари клуб дейността към какво е насочена? Не, за дейността хуманитарна. Там това ми направи впечатление, това ме интересува. Какво отношение имате? Защото представител на неправителствена организация ние имаме проблеми предимно с достъпна среда, имаме проблеми предимно с морални, етични отношения и така нататък. И за това питам. Значи бях част от семейството, аз мисля, че съм го упоменал в мотивационното писмо на Ротари клуб около 20 години, вече съм част от други организации. Това, което сме направили от тогава, в смисъл в момента, в който аз излязах, т.е. сега да не изпадам да обяснявам каква е организацията, но там има различни, когато са от 12 до 18 в Интерак, после има Ротарак, после отиваш в Ротари клуб и така нататък. Предимно съм се занимавал с младежите в тази организация, направили сме редица проекти, даже наскоро ме направи впечатление дано да не греша, когато говорим за социални групи. Даден проект, който направихме тогава, даже мисля, че на 2 пъти, но се връщам много назад във времето, бяха всяко стъпало на обществените сгради, първо и последно да се бъде с жълт цвят, вече не помня някаква боя търсихме, която да е по-устойчива, защото хората с намалена видимост се оказа, че това е много полезно за тях. Не разбирам въпроса, да дам примери за неща, с които сме се занимавали тогава. Вие бъдещето какво виждате в отношение на тази дейност, като аз казах в началото, започнах административно и законодателните ви съответно запознавания във връзка с документи и други. Тоест как ще се сътрудничи с такива организации? Но общественият посредник трябва да бъде и да има и морал и етика към работата, която полага, а обикновено в контакта с хора с увреждания, при нас нещата са малко по-специфични. Не говорим
заявление, приемаме го, обработваме го, елате, получавате отговор, така. Не, тук вече става въпрос малко и в хуманно отношение. За това посочих дали имате тази насоченост в бъдеще по този начин да работите. Ето казвате за осветяване на в жълти, на първо и последно стъпало, за достъп на хора с увреждания, с трайни увреждания. Това като има една наредба 4, която казва, че ето, споменахте и за строителните дейности в града и други обекти, които евентуално са административна позиция в общината, където, вярвайте ми, в града не се спазва. И нямаме те скосени тротуари, където трябва хора с трудно подвижни. Аз мисля, че разбрал вече въпроса. И така, но това вече се излязах малко от аспекта на хуманното отношение на омбудсмана към проблемите на хората. То е негово задължение това. Моето лично мнение е, че, т.е. първо да кажа, последното, което се спомена, трябва да изслушаме и другата страна, т.е. редно е обществен посредник да чуе, ако не се спазва, защо не се спазва, и там нататък пак да се тръгне за води диалог. Това, което почвам да казвам по-генералното отговор на въпроса, според мен обществен посредник, той законово има 2-3 задължения, те не са много. В закона за местната администрация, местното управление се казва с буквално едно изречение, че той трябва да съдейства за спазването на правата и законните интереси. В правилника има 2 задължения. Това се дава отчет и да отговаря в 14-дневен срок. Тоест до тук е това, което е упоменато в закона. От тук нататък за мен започват истинските негови задължения. Те са свързани с... Те са по-скоро морални. Те са... Не по-скоро, те са изцяло морални. И ако той не ги приема за такива, за мен това ще е много слаб омбудсман и по-добре, да не кажам, че е излишен, но няма да е достатъчно полезен. Тоест, задължително ценностната система, морала, принципите му трябва да са на високо равнище и естествено да се отнася към тези групи с особено внимание. Благодаря ви. Други въпроси, колеги? Господин Крумов. Господин Сотиров, как ще разрешите конфликт между юридическо лице и общинска администрация? И за да обвържа примерно въпроса с последния прехвърлен въпрос, примерно отказ за издаване на разрешение за строеж. Тоест, юридическо лице иска да строи, получава отказ. Въпросът на омбудсмана може ли се намеси и как така да го разберем? Да. И в кои случаи може да прецени, че може да се намеси? Като казвам, че до някъде въпросът ми е провокативен. Не чух, извинявам се. Въпросът не е провокативен. Ще ви го скажа леко така. Добре. Слушаме. Сега пък се обърках, че е провокативен. А причината за отказа вълнува ли на каква е? Или в случая не? Ами вълнува юридическото лице, да кажа. Да, че има отказ. Има някакъв отказ. Ако не е нарушено някакво право на гражданин, аз пак не виждам омбудсмана къде се появява. Тоест, ако служителя, който е отишъл на прием на някакво гише, не е обиден, не са му нарушени правата, омбудсмана, т.е. местния представител, не виждам как може да съдейства. В крайна сметка той няма компетенциите на съд, на адвокат или на каквото да е било такова. Благодаря за отговор. Благодаря и аз. Едното желание, пречка ли е гражданина точно във връзка с последните ви думи? Да си заведе жалба в съда и в същото време да иде и при омбудсмана и да каже, аз считам, че има ето толкова нередно. Тук не говорихме за граждана, за юридическо лице. Да. Не. Господин Петков се зададе въпроса. Що? Да, що не е лошо? Точен въпрос. Пречка ли е да си заведе жалба в съда и да дойде и при омбудсмана да се оплаче? То за него не е пречка. Пречка е за омбудсмана, защото той не може да се меси в законното решение. Той е законното решение с по-голяма тежест. Добре. Колеги, други въпроси имате ли? Ако разрешите и аз имам един въпрос. Да, това съм тук. Моя въпрос
е следния. В вашето мотивационно писмо при намеренията ви и приоритетите в точка 5 заявявате защита на работническите права, сътрудничество с трудовите служби и националния омбудсман за защита права на работниците. Да. Като директор в фабрика забелязах, че в много предприятия правата на работниците се нарушават, което минава при липса на информираност и недостатъчна защита. Моля ви, с 2 изречения дайте яснота на... Примери за нарушени права. Не, аз искам по-скоро пример. Като ваш приоритет, какво ще направите ви като обществен посредник по този въпрос? Бих отишъл в службата да разбера защо не знам, че имат информация, но въпреки това, поради някаква причина не се случват да се спазват някои права. Примерно извънредният труд често не се отбелязва в графиците на големите предприятия. Бих разбрал какви са техните затруднения, за да спрат тая практика. И оттам, бивайки от другата страна, да тръгнем да мислим заедно какво може да се направи. Затова са изпоменати националния омбудсман, защото може да се наложи законова промяна. Друго право, за което става дума, информираност. Примерно има много отпуски, които не са познати на граждани, т.е. тук трябва буквално да се информира сериозно, че при смърт на еди кой си, че при раждане, при брак, при това, т.е. при някакви неща, ти имаш някакви права и е хубаво работниците да ги знаят, защото аз виждам как те изпадат ситуации, които не получават от незнание. Пак казвам 2 неща. Едното е да разбера защо не се спазват. Примерно някаква фабрика работи събота, никъде не е отбелязано това. Знам как се избягва, фабриката как го избягва, но защо инспекцията не го хваща, бих искал да го чуя и след като ги чуя, оттам нататък да тръгнем да разсъждаваме как да прекратим тези практики, които мисля, че не са полезни. Дори за самия бизнес, според мен, в дългосрочен план не са полезни. Успях ли да отговоря? Искам още малко яснота. Да. Кое ще е онова събитие, което ще ви накара да отидете в тази стопанска единица, предприятие, дружество или нещо? Не, първо ще отида инспекция пред труда и ще ги попитам защо не успяват да се справят дадени проблеми. И след като получа техните отговори, защото те сигурно имат някакъв проблем, оттам нататък ще тръгна. Аз не говоря за някакво конкретно юридическо лице, което да посетим. Говоря за практики, които виждам въобще като цяло, че е хубаво така да... Може би някаква връзка с синдикатите би трябвало. Не. Въпросът ми е следния. Кое е онова, което ще ви накара и ви мотивира да влезете в конкретно предприятие? Нарушаването на правата на работниците. По какъв начин имате сигнал за това нещо, което да ви даде основание? Разговор с работниците. Точно така. Към хората. Вижте, инициативата е онова, което питахе. Инициативата. Сам по своя инициатива вие не можете да кажете добър ден, аз съм омбудсман на Шумен и ще ви ревизирам по отношение на режим на почивки, отпуски и така нататък. Не, аз не искам да ревизирам никого, просто искам много дискусии да има, много общи така отворени срещи с граждани, но понеже тук съм написал, че знам някакви проблеми, които очаквам, че ще се появят, предварително съм си направил някакъв план, ако се стигне до там как да работи. Благодаря. Колеги, имате ли други въпроси? При това положение ние ви благодарим. Желаем ви хубав ден. Очаквайте нашето решение. Благодаря, спорен ден. Всичко. Омбудсман на община Шумен ще работи с бизнеса и се ще решава правата да продават работниците в някои фирми. Нали омбудсмана на община Шумен? Да бе, обаче да се научат и хората, че има на кого да се оплачат.
Това беше и въпроса на колегата Джамбазов. Той може да отговори, че ще инициира между точно така. Двете страни. С хората, и с синдикатите са много важно нещо. Той е повече. Едно време с музикация вървяха такива. Не ги подвежда. Медиите да не видят. Той Крумов е по тези подвежда. Сутрин до вечер се занимават с проблеми. Ние правим точно това между другото. И той го пита, че юридическо лице и му подвеждам. Госпожата Лападова заповяда. Какво каза, че не е съд, Здравейте, заповядайте. На това място заповядайте. Където е микрофон? Госпожа Шалапатова е известна за нас самоличност, така че лична карта ние няма да искаме. Не може да бъде. Така. Добре дошла. Желаем ти успех. Уважаеми колега, днес въпросите, формулирани от комисията, са в следната последователност. Въпрос номер 1. Каква е процедурата по приемане на актове с нормативен характер от Общинския съвет и какви са правомощията на обществения посредник в тази връзка? Повтарям. Каква е процедурата за приемане на актове с нормативен характер от Общинския съвет и какви са правомощията на обществения посредник в тази връзка? Заповядайте, имате свобода, говорете. Правно регламентиран приемането на нормативни актове в правилника на Общинския съвет, но също така можем да намерим отделни разпоредби в Закона за нормативните актове и отделно в един указ за нормативните актове, който е приет преди 20-25 години. И ще упомена във връзка с какво. Значи, приемането на един нормативен акт трябва да има проект, мотиви и доклад към този нормативен акт. Съставителят на този проект трябва да го обяви според правилника, трябва да го обяви на сайта на общината. И сега тук опираме до въпроса, кой може да бъде съставител на този проект. Ако отидем до Закона за нормативните, понеже в правилника не е упоменато, казва се само съставителят. И от тук можем да, ако тълкуваме съставителя, може да бъде всяко лице, а може да бъде и всеки член на Общинския съвет. Но ако отидем в Закона за нормативните актове, изрично е посочено, че там съставителят може да бъде, публикува проекта на сайта на съответната община. Но съставителят може да бъде орган на изпълнителната власт и орган на местното самоуправление. Ако отидем към Конституцията, орган на изпълнителната власт, това е в общината, това е кметът. Тоест, кметът може да внася проекти за съответни нормативни актове и отделно органа на органа на местно самоуправление. В Закона за нормативните актове е казано само Закона за местно самоуправление, но не е упоменато кой. И тук аз се връщам към този указ, към нормативните актове, където изрично е упоменато, че това може да бъде комисия или лице. И ако приложим едно тълкуване, според мен, вносител, като се спра на този указ и на Закона за нормативните актове, според мен вносител може да бъде председател на отделна комисия, на постоянна комисия към Общинския съвет, може да бъде общински съветник като отделно лице, а също така аз смятам, че може да бъде и председател на отделната група съветници в Общинския съвет. Защо? Защото в консултативния съвет изрично е упоменато, кои могат да участват. Това са, там е упоменато председатели на Общинския съвет, заместник-председатели и председатели на Общински съвети. Тоест, аз смятам, че като изхождам на базата на тези нормативни документи, всъщност на тези документи, на тези закони, смятам, че вносител на проект, на мотиви и доклад може да бъде орган на изпълнителната власт, кмета на общината, а като орган на местното самоуправление може да бъде председател на комисия, председател на група и тук под въпроси не знам, може да бъде според мен и упълномощено лице от съответната група и общински съветник. Като изрично в правилника е посочено, че за да се внесе такъв проект, мотивите трябва да има към този проект мотиви.
мотивите трябва да съдържат, имат определени условия. Първото условие това е каква е целта на този проект, какво се цели с постигането на този проект. Второто, трябва да има финансова рамка, нали, за изпълнението на този проект, какво се иска. И не на последно място, какви са целите, които се цели с внасянето на дадения проект и какви резултати се очаква да бъдат постигнати. Сега, не знам, в правилника е прието, нали, че акта трябва да бъде публикуван на сайта на общината. Според Закона за нормативните актове, когато вносител е орган на изпълнителната власт, освен на сайта на общината, трябва да бъде публикуван на портал за обществените услуги. Специално в нашия правилник не е прието, но според Закона за нормативните актове е така. А когато вносител е орган на местното самоуправление, тогава този проект трябва да бъде публикуван на сайта на съответната община. Като проекти, които не съдържат мотиви и не съдържат доклад към себе си, не се приемат и не се разглеждат от Общинския съвет. За този и се дава един срок от 30 дена този проект да бъде на сайта на общината. Каква е целта? Целта е да се даде едно обществено разгласяване, че общината или органа на изпълнителната власт има намерение да се гласува такъв проект в Общинския съвет, с който се засягат интереси на граждани, нали, техни права. И това, в изключителни случаи този срок вместо 30 дена може да бъде и 14 дни. След изтичането на този, като всички проекти се адресират до председателя на Общинския съвет и се регистрират отделно в деловодството на общината. След изтичането на този срок има задължение към председателя на Общинския съвет да бъде разпределен към комисии, към постоянните комисии, за да бъдат разгледани. Защо? Защото понякога по даден въпрос може да има не само един, може да има повече от един, два-три проекта. След разглеждането на тези проекти от постоянните комисии, те трябва да бъдат внесени в Общинския съвет. Като на първо гласуване, като се предвижда 2 гласувания, на първо гласуване се взема становище. Ако един проект се гласува глава по глава, раздел по раздел. Но ако са повече от 2 проекта, на първото заседание на Общинския съвет би трябвало да се гласува становището на постоянните комисии, да се вземе решение кой проект ще бъде гласуван, ще отиде на второ гласуване. Сега и след това, като бъде гласуван този проект, той подлежи на обнародване, т.е. да му се даде една публичност. Публичността е в сайта на общината, в таблото, което стои в общината. Като ако закон предвижда, този проект може да бъде публикуван и в Държавен вестник. И сега тук копираме къде са правата на гражданите и къде е омбудсмана. Значи, омбудсмана, той не е нито изпълнителна власт, нито орган на местно самоуправление. Тоест, според закона, според правилника, аз смятам, че той няма право да внесе проект в това. Но, според закона за местното самоуправление, всички граждани, които смятат, че е необходимо да бъде приета наредба в Общинския съвет, или това няма проблеми да сезират отделните комисии, да сезират общински съветник, че желаят да бъде приета дадена наредба. Няма проблеми да посочат и какви точки желаят да бъдат включени в тази наредба. Но отделни граждани също не могат да правят проект на според закона, проект да дава мотиви и доклад и да го публикуват на сайта на общината. И от тук, къде е и ролята на омбудсмана? Ролята на омбудсмана е в правото да дава становища и препоръки, които да ги внася в Общинския съвет.
Другото му правомощие е, че той може да присъства на заседание на Общинския съвет, т.е. присъствайки на едно заседание на постоянна комисия, той присъства при разглеждането на дадения проект, преди да бъде внесен за одобряване в Общинския съвет. Смятам, че тук са правомощията на омбудсмана. Благодаря. Въпрос номер 2. Как виждате вие работата си като обществен посредник с неправителствените организации? Да повторя. Как виждате вие работата си с неправителствените организации? Работата на един общински съветник, той, освен че трябва да защитава, да бъде посредник между гражданите и органите, местната администрация и органите на местно самоуправление, и освен доставчиците на обществени услуги, той трябва да има активни връзки с неправителствените организации. И то в сферата на социалните услуги, и смятам даже и в сферата на предоставянето на правни услуги. Какво имам предвид? Не случайно има достатъчно неправителствени организации, които се занимават в момента с жени в действие, които се занимават с домашното насилие, въпроси, които засягат работата на един обществен посредник, устоявайки правата на гражданите, но и активно с неправителствените организации. И другото, има Национално бюро за правна помощ, което съдейства, оказва помощ на граждани, които нямат възможност да заплатят адвокатско възнаграждение, да защитят своите права. И тук е мястото, смятам, и на неправителствените организации в защита правата на децата, и това защото има доста организации, защита на правата на хората с увреждания, и това активно в създаването на различни мероприятия, обществени мероприятия, разгласяване на тази дейност и устоявайки правата точно на тези уязвими групи. Добре, благодаря. Въпрос номер 3. При наличие на противоречие по градоустройствени въпроси между главния архитект, заместник-кмета и програмата на кмета, какво участие и гласност би предприел обществения посредник? Повтарям въпроса. При наличие на противоречие по градоустройствени въпроси на главния архитект, заместник-кмета и програмата на кмета на общината, какво участие и гласност може да даде обществения посредник с своята дейност? Според мен трябва да тръгнете от частното към общото. Само при противоречие. Да. Конкретно. При противоречие, предвид това, че това са вътрешни, но той е с програмата. Това е... Това е участието в постоянната комисия по строителство, градоустройство, където може да вземе отношение. Слушаме ви. Където може да вземе отношение по разискването на дадения въпрос. Но омбудсмана, той може да прави становища, може да дава препоръки, които да внася в Общинския съвет. Това може да направи в случай като този. Становищата и препоръките омбудсмана откъде ще ги извлече? От своето лично мнение или от кого друг? Ако бъде сезиран с жалби от граждани, той трябва да бъде сезиран с дадена жалба, за да предприеме някакво мнение, че... И трябва да предприеме проверка в
в правилника за дейността на омбудсмана изрично е казано, когато е сезиран с жалби, предприема проверка и в един 7-дневен срок всяка орган там на общинската администрация е длъжен да му предостави всички документи, всички записки, които са свързани с дадената жалба. В 14-дневен срок той трябва да уведоми жалбоподателят и за да може да отговори. Нали, той може да откаже да отговори на жалбоподателя, може да предложи друг начин за разглеждане на въпроса, но може и да отговори на въпроса и да предложи друг начин за разрешаване на спора, който е възникнал. Но задължително трябва да бъде възникнал не по своя собствена инициатива, а трябва да бъде сезиран от дадени граждани или група граждани, нали не е казано, трябва да получи тази жалба. Добре. Благодаря много. Колеги, имате думата за въпроси. Изчерпахме общите въпроси. Имате въпроси към колегата? Да. Господин Томов, давайте. Добре. Госпожо Шалапатова, имам следния въпрос. Аз го зададах на предния кандидат, така че нека да има равнопоставеност. И това е във връзка с последния въпрос, който има конфликт между юридическо лице и общинска администрация във връзка с неиздаване на разрешение за строеж. Как ще реагирате като обществен посредник и как ще разрешите? Имам жалба. Общественият посредник не разглежда жалби между юридически лица и общинска администрация. Така че аз смятам, в този случай може да се даде отказ, нали, и аргументирано да бъде упоменато защо, нали, то няма да бъде разгледана тази жалба, като този отказ задължително трябва да бъде в писмен вид. Предвид това, че самият правилник за дейността на общинския съветник го изисква това нещо. Благодаря за въпроса, така е. За отговора, така е. Моля? Благодаря за отговора, така е. Колеги, моля за въпроси. Госпожа Коларова? Не. Нямате въпроси? Да. Госпожа Билчева не е чула днес? Няма въпроси. Нямате въпроси? Предвид, аз имам въпрос. Предвид последния въпрос, който ви зададе господин Джамбазов, вие като обществен посредник, предвид голямото, въпросът малко се подразбира, че има голямо обществено напрежение по някакъв въпрос, по който обаче и властта няма едно мнение. Има разновидност от мнения много различни, които се противоречат едно с друго и обществото не се знае на кое мнение на страната е и дали не е на четвърто мнение. Вашата работа като обществен посредник, дори да не ви информират директно, чрез жалба, защото те може да няма за конкретно какво да ви дадат като проблем в тази жалба. Вашата работа е свързана с това вие да се самосезирате и да направите какво в случая? В случая могат да се организират различни дейности, примерно срещи срещи, примерно дали е с администрация, дали е с орган на местно самоуправление, дали е с представител на неправителствена организация, дали е с преподаватели от даден университет, нали, защото всеки има различно мнение, по някой път мненията са еднакви, имат допирни точки, по някой път нямат. Няма проблем да бъде среща и с общински съветник или с самата среща с председателя на самата постоянна комисия или на временна комисия, но могат да се търсят такива срещи, като няма проблеми този обществен посредник да организира различни приемни, дали тези приемни ще бъдат в града, дали ще бъдат в населено място на общината, дали ще бъдат в пенсионерски клуб. Това няма никакъв проблем. Няма проблем тези приемни да бъдат и в училище, заедно с педагогически персонал, когато касае въпроси, свързани с образованието. Но за всеки въпрос, нали, различен е кръга. В случая ставаше въпрос за градоустройствени проекти. Освен да се организират различни срещи, нали, с различни вносители, оттам всеки може да изгради свое собствено мнение и да реши дали ще бъде сезира отделна жалба или няма да сезира. Въпросът на моя колега от комисията беше
малко по-широк според мен. Ако не, аз го задавам така. Да. Омбудсмана, освен срещите, когато е сезиран с частен интерес, може ли да иде в квартала, целият квартал говори? Ама не го казах. Целият квартал е в ситуация да кипи, да ври. Ами в този случай има квартални съвети, има наредба за кварталните съвети. Нали? В тези квартални съвети, в които нали, могат да участва и общински съветник, нали, представители има, може също по този начин да се разисква заедно с кварталния съвет, може да се разиска отделния проблем. А пък ако е в отделно кметство или там, където има кметски наместник, в община, в отделното кметство с жителите на малкото населено място или с кметския наместник в това малко населено място, за да разберат хората за какво става на въпрос, защото не всеки може да седне и да прочете на сайта на общината или пък има достъп да дойде до града, на место да се отиде и да се разяснят тия въпроси. Но тук става въпрос не само за градоустройство, тук става въпрос и за социални проблеми, нали, които могат да се решават по този начин и във връзка с образование и други. Благодаря ви много. Лечебната дейност също. Лечебната дейност, културата също, това, младежките дейности, спортните дейности, те са, не случайно има 10 комисии, ако не се лъжа в Общинския съвет и всяка комисия си има отделни въпроси и е структурирана в отделни въпроси. Благодаря. И понеже казахте квартални съвети, нямаше да задавам въпрос, ще задам въпроса. Кварталният съвет заседава, приема решение. И приема решение по отношение на, да кажем, градината, която... Има градинката, да бъде и в нея има съоръжения, които са обехтяли, предстоят незабавни ремонти, но общината не се е погрижала на време, не е планирала на време бюджетни средства. Какво може да направи общинския посредник в тая връзка? След като има такова решение. Да, той има такова решение. Какво може да направи? Първо участие в самата комисия, както на членове на тази квартален съвет, така и с обществения посредник. И аз говоря, вече има решение на комисията и са дошли при вас и казват, ето това е нашето решение. Моля ви, има проблем. Общината в бюджета си не е предвидила пари за такова нещо. Има потенциална опасност за живота и здравето на децата, на хората и така нататък. Дайте вашето становище. Какво правим от тук нататък? Освен да внесе една препоръка в следващия бюджет за следващата година, да бъдат планирани средства, нали, за тази градинка, бюджетни средства да бъдат планирани. От другото, което е да се организира, дали ще бъде с НПО и това да се организира една с общи усилия, да се направи доброволно усилие, това, което може да се направи, няма никакъв проблем с доброволни усилия да се организира, да се направи това, което може да се направи. А всичко, което е свързано с средства, да се внесе една препоръка, нали, може да направи в следващия бюджет да бъдат заделени средства точно за тази градинка. А може ли извън общината да информира и поиска съдействие, да кажем, от междуведомствени съвети, по кризисни и така нататък? Може да. Може, да. Кварталния съвет може. Добре, благодаря, аз нямам повече въпрос. Колеги, имате думата за въпроси? Очевидно няма други въпроси. Благодаря, колега Шалапатова. Ще бъдете уведомени за решението на комисията. Отново ви желаем успех. Всичко, Олег Ден. Господин Джамбазов, ви казвате, живота и здравето на децата, примерно са застрашени, които... А ние ще изчакаме следващия бюджет. Добре. Как беше първото име, госпожа Шалапатова? Катя. Да. Колеги, имате оценъчни листи пред вас. Моля, заповядайте. Ако е необходимо да ви зачетем правилата по отношение на оценяването, за да няма някакви проблеми. Колеги, има ли нужда? Служи, ще четиш? Аз зачитам. Да. Мисля, че му нужда. Ние ги знаем, че са
коя сесия се очертава да бъде продължено на гласуване? Тази? Не, този няма как да стане. Няма. Тази седмица тая няма още. Понеделник в консултативния съвет ние ще вземем сега решение евентуално за 7 дена за произнасяне и доклад трябва да изготвим, така че ще бъде следващата. Живота за другата сесия. Кой би се тръгна? Моля? Си готов? Такава бързина. То се оценява на момента, просто са го впечатлението. Колегата, това е той. Данаил и Катя Шалапата. Този път много добре се беше подготвила госпожа Шалапата по общия въпрос. Беше много добре, наистина. Те накрая ще напишат научен труд на тема обществен посредник. Много добре се... Беше се подготвила много добре. Малко по-липсва, нали, щупена мислене, но то не става само с това. Според мен се беше то с постоянство се постигнало с това според. При вас, не? Нали? Ето обучен кадър, той е купил все пак. Обучен кадър, той е купил до 20 години. Той е политическото говорим, но и вътре му идва. Да, той като каза толкова години имал опит, 20 години, да колко си години. В живота куп те го бъдат за и там уйна с групи, такива, дето продават за страховки и тем подобно. Все в пирамиди е бил участник, което ни е много. Все пак оценяваме знания. Да, вярно се. Дам пробвам. Не, законът. Да седнеш. Смятам, че само по административен начин не се получават нещата. То се вижда. Ами то става след тъй. Много хубаво паметна темата с градоустройството обществено. Това е един има такъв проблем. Не се мисли, като се проектира и като се реализира. То няколко такива проблеми. Се гледа. В радиус от 400 метра се харчат обществени пари за 3 еднакви спортни площадки. Радиус от 400 метра. 3 еднакви. Които се ползват. Дали се ползват на годишна база от 10 човека, не знам. Вчера чувам за... Обаче, и харчат обща 50 000 лева според една. В градината на детето дадохме пари за пясък и ходим да мъкнем пясък, там за пясъчниците вчера. И там си гледам на арената, децата тръгват от градина и се тръгват се отидете и виждат там стрит фитнес на площадката и искат да поиграят. Да, знам за къде говориш за това. И тръгват да играят. Те се губят в тревата. Това е друг въпрос. Не е друг въпрос, нали? Тревата е друг. Имаш стрит фитнес площадка на паркинга на арена. Да. Имаш стрит фитнес площадка от среща на кръговото на паметника на Пети. Точно така. И сега се прави нова стрит фитнес площадка на Марица срещу арената. Ама той ме е по-надолу. Аз бих взел... Той по-надолу има. Почна да стрелям наред. На Марица по-долу също има, на градинките също има. Малко такива проблеми ментално. Безобразие. И като питах изпълнителя колко струва, викам 24 000 лева. Вика 24 000 лева, забрави. Значи е нагоре. Викам направи, тук поне примерно за паметно, за волейбол. Не, то футбол не виждам. Стига 100 стрит фитнес. В радиус от 400 метра 3 еднакви. Казвам, че децата се губеха в тревата и се беше момент. Да смятаме
Направо плаче. После ще Трябва да се намеси за ремонта на улиците и булевардите. Много ме е странно. Понятието улица и булевард, който е прочел какво значи. Обаче като се прави ремонта, единият тротуар е учредение, учредността е направен, другия е учителни ремонт на булевардите. Това отношение ремонт на булевард или улица не влиза в тротуар. Булевардите и от един Ама не сега прямо предишните ремонти има много, които са само уличното платно без тротуар. Това е време на полагане. Само на пътно Вместо да ми направят една площадка. Ама там би трябва да се прави. Искат да се държат ими, да. Знаково стопанство, маркировка, осветление. Администрация да пусне Не, знае се, естествено се знае, просто няма как да го опазят там. Ама отдолу ли още свети от площа? То беше изкопано, от едно ми беше изкопано. Ама добре, има възложител, проектант, къде сме? Аз почвам да ходя сега да бягам. Има възложител, проектант, надзор. Иначе дай да реализираме проект. Какво ще го реализираме? Аз ходя с детето ходим с колелото да кара вечер там, да му хареса. Един чета реализирам проект. Ти знаеш, че на общество най-важни нещата са често. Коментирам ефекта от нещото и качеството му на работа. Така че тече паралелно обществено обсъждане. Това е ширината на по-много въпроси, но време. Без него. Да. И в този дъжд, всеки дъжд, който всички да се А пък държителите ни печеха ги излязаха. Просто е толкова и водата Защото до склада всеки може да дойде да нещо. Точно така, като идеята не е да бъдеш. Оградка да си има, да си бягат. Точно така е, не са. Защото всичко вече с тези стана, че трябва да ходим всяка с колите, което не е много хубаво. Абсолютно така е. Това ли сме да учим? Не сме ли? Много ли ще отнима още? Не, автомагистрали, те направиха бели. Как ще сме го и отново колко имаш? И сега ще зарови асфалта, и пак ще падне лъчка. И това в 15 години за трети път. Първият ремонт тогава беше 2011. Да. Не знам. И от тогава се го ремонтират по един и същи начин. За 3-4 години да изровна водата асфалта и пак да бъде на ръжки проб. Попитайте го да дойде да си потвърди. Господин Бог. Жалби работи няма да. С градоустройството всеки път. Лошото е, че инвестиционната мисъл изпреварва градоустройствената карта. Затова градовете стават на една дума, която тя използва, ще усмее. И нашия също става така. Но има инвестиционно намерение, всички врати са отворени. Градоустройствената мисъл е на второ, трето, пето, шесто място. Сега ще видите какво ще стане терена на бившата топлофикация, като изникнат там двете нови сгради. Там този квартал може с една гумичка, ако го да го поизпри.
като хубаво място за живеене. Кое е хубавото на града, което е живеене? То там няма, всичките улици са тесни, един тротуар няма, една площадка няма. Сега ще има две нови жилищни сгради. Триъгълника на властта на... Изникват на обществен бивши. Триъгълника на властта на училищата там мастодонските, не може да се разминиш сутринта и вечерта. Аз никога няма да би се записал. Две нови многофамилни сгради. Страхотно ще стане. Също е долу до градския басейн. Новата, оттам високата кооперация, която е построена. Паркинга прилежащия е бил общински терен. Собственика на сградата не е можел да я въведе в експлоатация, защото не е отговарял на паркоместа. Общината му прави компромис, дава му по съответната процедура общинския терен, той го прави прилежащ паркинг, въвежда сградата в експлоатация и сега има инвестиционно намерение да застрои паркинга. Да. Добре ли? На Заришки проход. Азис бе, кой? Той да не говорим, че знаеш как влезе, той пак не му стираха местата. Ти спомняш как влезе? Обаче общинския свет писа, че му гласува пъпа. Не, ти знаеш как влезе паркинга, въпреки че му го дадаха общинска, как влезе изобщо в експлоатация. 30 места не му стираха и ги писаха, че са едно върху друго. Между другото, той не ги писа, но донесоха едни релси, такива машини. Да, подемници, един вид една върху друга ще стоят колите отдолу, едната кола, другата отгоре. Подемници изчезнаха месец след това. Естествено. И сега ще застрояваме терен, който от общината е взет. Там не вярвам да се случи нещо. Къде е градоустройството? Ама кой терен? Пред паркинга. Прилежащ паркинг от към улица Шуменска комуна. Първите пъти даже са гараж. Да, на Ришки. Той е малко по-надолу, обаче къде че бъде долу. Да, любимо място, там е митница. Аз това казвам, като има инвестиционно намерение, давай. Как ще се движат тировете там? Какво значи че инвестиционно намерение? Там е толкова тясно и сега в момента. Ако се да изникне една 5-етажна кооперация, даже няма да изкупават за паркинг, аз съм убеден, че няма да изкупават. Аз нямам проблем, ако направят отдолу, направят голям подземен паркинг за 50-60 коли. Никакъв проблем. Никой не купае, защото един етаж надолу за колко това нагоре. Знам да не има. Като купае един етаж надолу. Те ще ги изкриват паркингстата, обаче те няма да не ги продават. Оня ден това обясня за този план за генералния план. Ние какво направихме? Правим улиците посочени, да може да има повече места за паркиране, и да си оправим уредбата за продаване на паркоместата към кооперацията, защото всеки отива, като му каже 14 евро за паркоместа в стадионото, ще им дам 10 пари. Ще паркирам на улицата. И в един момент купуват 20 семейства нови апартаменти, идват да живеят в Шумен. И че казвам, те нямат нас за паркоместо, те ни вървят заедно в интернет, както трябва да бъде по принцип. И този човек няма такова изискване. Има изискване, едно жилище, едно паркоместо, обаче хубава и накрая за тъй, че ти се прецакваш зелски, защото в твоя квартал се постига една кооперация и в началото цялата ще каже, тук зелът моя кола, имам магазин, че бизнесът ще върви трудно и в един момент да ти спират 5 бизнеса на 12 години, някъде да се спрени. Училищата ги водят в кабинети и студия, по този начин няма изискване за паркоместо. Точно така, а пък те си ги продават. И сменят по-стъпта. Аз ми предлагаха някой път да купувам такива и се отказах, защото знам какво ще стане. Но вече къде да стана, точно заради това безумно строителство стана. Ето сега ние на Марица имаме наведето колко са проектирани там, поне за слава, нали са проектирани с големи парки, да кажем. Да речем. Не са чак много големи. Но да кажем, че ако имахме действаща програма да те останалите автомобили да се дигат пълно е човек още. И подавам ги. Нали знаеш как? С Петър са подали с 400 автомобила. И гражданската, аз ще се занимавам с такова. И правят допълнително паркинг. Сега знаеш, ясно там нарушенията на допълнително паркинг. Още стандартите, които имаха, не стигат паркинг, защото постигат 4 нови кооперации. Едната на Бошо Поля. От срещата постига една кооперация и още една са построи, които те паркингстата отделно са продават. Освен това, обаче, нашата парадокс. 44% жилищата в Шумен са празни. Да, бе, това е ясно. Официално статистика. Те са хора, които живеят в чужбина.
Необходимо ли съм вие или не мога да си ходя, защото... Необходимо съм. Добре, Моля се, 10 минути. Няма да са 10. Ми доказва директор. Мисля, не е за преди излъчването се продължава. Да. Трябваше това да се раздели на 5. Слушаме, всеки делничен ден, като се регистрират между 40 и 50 нови Не, нови, да, употребяване, да. Нови табели се дават между 40 и 50, а се те регистрират около 10. Влизат толкова коли. Влизат, средно като махнем дерегистрираните, да речем около 30 влизат на ден нови, всеки делничен ден. С шуменски регистрации. Има вече ще повече, защото сме областен град и съм от областта. Така е. Но има и друго. Много от тях после се препродават без да бъдат дерегистрирани. Съгласен съм. Не ги бракуват хората и после се видят да имат. Има и това елемент. Много са. Те им ги изкупуват направо от тях. Те не са бракувани. Така стоят на паркингите година, 2-3, докато ги бракуват. Много е. Аз съм толкова против това цялото нещо. Ето сега, защото трябват ми 2 коли. Няма как. Трябват ми 2 коли. И на една многофамилна къща, да кажем, в която не могат да живеят 4 семейства, ние живеем 2, имаме 4 коли, защото всички са шофьори. В същия момент на това парче земя има до нас на същото парче земя кооперация, в която живеят 10 човека, да речем. 10 домакинства. 14 са. Всичките имат по 2 коли. 24. Има 14 парка. Точно. И тези 14 парка места са скупили само 4. Иде парките. По улиците блокират всичко, по заводите постоянно, на обрат на движението. И има няколко опции, които могат да облегчат, не да решат цяло проблема, да го облегчат. Първо е рестрикция в данъчната политика. Данък превозни средства за втори, трети, пети автомобил трябва да драстично се повиши. И на юридическите, и на физическите. Ти трябва на национален план да се национален, това е местен данък. Местен обаче ще го обжалват в съдържи план. Защото ще изкарат някакво дискриминационно решение на база. Дискриминационно. Ало. Ще кажат юристите дали. Ама ще ти извънна малко късно. Не съм такова. Ще се обърна да те цикаеш. Правиш малко е възможно според закона. Но и пак задължително. Няма друга опция. Много е важно да съставите коли да се рестриктират. Значи... Те са 200 коли, примерно. Къде са 200 коли? Значи... Това е другото. Евентуално да сложиш, но това закона трябва да има така. Аз за страховам коли масово... 4 стандарт, примерно, приключваш ги. Преди 2000 година масово има автомобили. Много. И то няма хора, просто хора, които не трябва да шофират защо. Това са непопулярни мерки. Има масово дядовци, които са на по 90 години, които шофират още той не може да води, той шофира. Там си има прегледи. Няма прегледи. Еми, добре, кога са го прегледали последно, знаеш? Кога са го прегледали последно? Това е минал съответната процедура. Колеги, готови сме. Готови сме. И ще след проведеното... Колеги. Да. Обявявам общите резултати. Данаил Иванов 4,8, Катя Шалапатова 4,42. Това са постигнатите резултати от извършеното класиране. И в тази връзка ние трябва да вземем решение на основание член 8 алинея първа от правилника допуска до Общински съвет класирания кандидат номер 1 Данаил Иванов, Катя Шалапатова 4,42. Резултат под 4,50. Много несериозно от някои колеги. Мисля така. Моля. Да видя правилника. 4,50. Мисля, че нямаш 4,50. Няма. Чакайте малко. Нека да погледнем, колеги.
По правилника мисля, че няма минимум. У нас има 0,50. Това беше за миналото. Това беше във вътрешните. Допуска и двамата кандидати. Колеги, моля, подпишете. Така. Предлагам проект за решение. Допуска до Общинския съвет класираните кандидати Даниил Иванов, Катя Шалапатова. Моля колегите да гласуват с вдигане на ръка. Без възражение приема се. Задължава председателя на комисията в едноседмичен срок да изготви доклад и внесе в Общинския съвет. А в 3-дневен срок от днес до 17 часа на 19 кандидатите да бъдат уведомени за класирането. С това, колеги, завърши нашата работа. Благодаря на всички за усилията и труда.